Така хора, здрасти, аз съм Адра, пак това е нашия любим Дидак Маняк. Аз съм Дидака Маняк, БГ. Дидо БГ. И сега слагаме телефона под хубав ъгъл, за да се вижда всичко, каквото трябва да се види. Записвам, човек. 20 секунда сме. Записа и изтрил някъде. Минали, ако са клипи. И ще бим по 5 пияни диски. Дай по-злата ги. Върна врата. Първо ще въртим 3 пъти. Да, поне... Колко е 6? 3 пъти нищо няма да стане, тъй че мисля, че ще му вкарам без проблема. И ти бе? 1, 2, 3, давай. Опа! Идем по стила, идем. Си! Роналдо! Трябва 6 пъти са въртим двамата. Дай. 6 пъти са въртим. Сега по-трудно става. Много близо ти бяха, чакай. Едно, две, три, 4, 5, 6. Ви? Дай аз да си ги. Ой, още 2, още 2. Сега бием по 9. 9, 12, 14. Сега 9 пъти се върчи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сега топката. Сега 12 пъти. И после... О, ден. Аз за толкова няма съвъртя. Аз за толкова няма съвъртя. 12? Добре, ти се върти 10, аз 12. Добре. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Ама... Ей! Не е честно. Що? Да, добре, ще въртам по-високо ще. Да, добре, дай. Малко по-така. Къде тая ама, не? Да, да въртим. Аз колко пъти? Аз 16. Ти колко? О, А тя искаш 15? не. Аз един. 8, 10, 12, Дем ще паднеш, внимавай. 16. Брат, съжалявам, човек. Блин, той ще го зачетем, хайде. Я ще такова. Ще се опитам, добре, следващия път ще бия високо. Последната дуспа ще се въртя 20 пъти. 21. По 5 и двамата. Сега 21 пъти ще се въртя. Дай. Сега колко дуспа се стане за тебе? 4 или 5. Айде 6 пъти. Сега хора ще въртя 21 пъти, той колко пъти? 4 пъти аз се въртя. 5. 1, 2, 3, 4. Мали, кажи ми, дай. Извади! Аре, сега аз вардя. Аз ще въртя един път повече от тебе ще въртя. Първо се въртиш 3 пъти. И аз се въртя 3 пъти. Върги. По-скоро ти си е първи, аз тук влизам. Значи хора, сега се въртим и двамата по 3 пъти. Кой там да бидеш на дискота? Сега двамата се въртим по 3 пъти. 3 пъти. 1, 2, 3. И давай.
направим за чалендж. Не удряй, не удряй. Сега 6. Айде 7 пъти аз. И 6, а 7. Това съм прекалено добър. 1, 2, 3, 4. Чакай, Джем, не съм ходил тук. А? Не съм ходил тук. А, добре. Колко? 2, 4, 5, 6. Браво. Върде се. Значи, аз май пропуснах ли дитко? Да, един път пропуснах. Значи сега трябва да вкара другите голови, да сме равни. И да. Колко да сте бихте? А? Колко да сте бихте? Значи 6 бити. Значи аз бих 3, 6, 8 бих. Аз се прибирам, Джем. Аре бих последна. Би направил 22 бих. Направо. Той ще би направил 22, защото малко трябва да се тръгва. Айде. Ти давай 22 пъти. 3. Айде аз 3. Ти 3, 2. Аз 4 ще са. Айде. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24. Давай. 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 Айде така. Джем, малко назад си. Давай, би. Би, давай. Давай, би. И се ей така. И хора, това беше от нас. Ще се видим следващия път. Харесайте видеото и се абонирайте за моя канал и за този тъпа канала. И хора, ние ще тръгваме, ще го заснимем между другото, като се прибираме. Ето, колко да останало видеото. Ще гледате 5 минути как се прибираме. Вижда ли са? Вижда ли са нещо? Добре, виждате хора. Ние сме от цяло време за Да се полюлеем 2 минути на люките. Добре. Еми хора, ще се лучкаме малко на люк 2 минути. Люш, беби, 3 минутки ще го заснемем. Искате ли хора? Значи ще го заснемем. Ти да беше на лайвстрим да го такова да казва да само. Ако Да. искат въпроси, Да, брат. Ама, няма. какво такова? Да. Це е нещо. Джем, знаеш ли ти в PvP България, ако снимаш ранг, ютубър, знаеш как се пише? Как? Да, изпратиш клип. не. Трябва да имаш поне 105 абоната, да снимаш ревю за сервера и поне няколко дена да сервера и ставаш ранг ютубър. Аз какво се пази? Ютубър. Еми вижда се. Айде. Малко да се почи. Моята люка има малко раздах. Сега ще ни гледате. Ще голем 3-4 минути. Да. Баба ми каза да се прибирам. Че да. Аз даже не съм ял, не съм. Хора, там не гледате една табелка от 3 до 12 години. Да, защото там е... Той за цигането. Да, пока съм в 13. И не ми чита. Тук като на 13, нали? Аз ще бъда скоро на... Аз ще бъда след една година, ще ставам на 12 години. Аз след 2 години ще ставам на 13 и аз сама пак ще си идвам тук. Да, че колко за това ходила? Той стана преди колко време стана? Преди няколко месеца. Май месец стана. Да. Аз март ще ставам на 11. И хич не ми чита. Да, на мен че не ме дреми. Аз ще стана на толкова години, ще ме дреми ли? Хич не ми дреми. Хич, ама хич. Хич не ми за това става. Хора, ако спре по случайност, много съжалявам. Много Да, съжалявам. хора! Съжаляваме, ако спре по случайност. Да.
112, трябва да мине 112, че тук има 13 годишни. Да, човек. Звънете на 112, да кажете, че да докладвате, че Витко е бил тук. Да. Да, звънете да докладвате. Това е нашето второ парче. От другата махала имаме още едно. Ако искате да видите влогче как отивам в другата махала, Да. не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате това видео. Ще има и фен среща. Фен среща, трябва да дойдете в бачи от Беловец. Беловец. Фен среща. Фен среща, долу там махала. Голямата долу. Да. Долу. Фен среща. Да. Ще правим тениски. Тениски, да, брат. Тениски, да, можем да правим. Можем да направим. Ние ще направим. Си го так. Да, как може? Хора, ще прося да нарисуваме една бяла тениска. Ще помоля майка да вземе. Да. И някой ще я спечели. Да, ще направим една томбола. Томбола. И ще се пишете Хора, запис. по случайен принцип. Никъви в Майнкрафт и Скайпа. Да, по случайен принцип ще запишете имената на едни листите и ще теглим за различни награди. Да. И който спечели тази томбола, печели, да. Да. Да, ама ако печели. Еми, ще видим. Ще има Печели, значи, печели тениска, значи. бяла тениска, която ще бъде лично подписана от мен и от него. Да, и от мен. И ще има, просто има нашия автограф и ще може да ви вземе автограф. Да, Да. фен среща, Озон, промокод, долу в описанието. Да, брат, промокод. Ние нямаме промокод. Как ще се направим? Аз мога да ти направя смисъл. Да. Хора, промокод още няма. Промокод долу в описанието. Ще има сигурно. Скоро, ама като стигне малко повече абонати, Да, ще има да. наш промокод. Да, Озон, долу, Озон, БГ. Ще има Озон БГ промокод. ще има долу в описанието, може да използвате промокоди на другите ютубъри и на пакта. Да, Използвайте ги, за да получите пакта, те ги използвате за 3% отстъпка да. на всякакви покупки, пакта за 10%. Можете отстъпка да на всичко спечелите останало. много яки неща, тениски. И всякакви други работи. Да, награда. Просто ще вземем една бяла тениска и ще я подпишем отзаден и Промокод, пакта за 3% отстъпка. пакта. Да, Долу в описанието ще се опитаме да сложим линк. да, Линк. долу в описанието. Ще има за канала на пакта и за каналите на другите от пакта. Слушайте, Линк в описанието. Линк в описанието. Гледайте просто. Да. И Витко, още малко се подружкаме, да се порадваме и тръгваме. Люшкане. Забавно. Оле, на мен нужно бляха каката Да. Слушайте. Зюка. Хора, стигаме. Ще ме прави, ама съм скашен колко. Ега. О, има ли? Промокод пакта. За 10. Процента отстъпка и пакта тек за 3% отстъпка Къде на среща? техника. 13 часа? В един часа някъде? Не, аз ще кажа точната дата. Ще има написана в описанието и ще я кажем. Ей сегичка ще я кажем, само да излезем от парка. Да. Къде среща? Фен среща. Беловец. Долната махала. Да. Ще бъдем там. Ще бъдем там аз, Дитко и също така препоръчвам да сте над 8 години, на 9 години, ако ще идвате на фен срещата. Да. И значи, Дитко, Кажи. кога искаш да бъде тази фен среща? Някъде. Хора, фен срещата ще бъде на 1 октомври от 16 часа. От 16 часа. 1 октомври от 16 часа. Идвайте. Дайте. Бягай. Ще има линк в описанието на клипчетата с турбичка. С турбичка с буклук. Озон. Точка. То. Озон.bg. Линк в описанието. Промокод пакта за 10% отстъпка. Можете да вземете награди, Тениски и всякакви работи. Да. Книги. Книги и хора.
Още нещо. Имам и Фейсбук, който също ще бъде долу в описанието и на него Фейсбука. Ще бъде долу в Фейсбук, страницата ми. Не, аз не. Няма страница. Хора там там ще пускам разни въпроси и гатанки, където ще ви питам. И ви ми отговаряте в коментарите. И който спечели, нещо просто, който спечели. Да. Разни въпроси ще ви питам. Запишете си запис, ника ви, името ви и скайпа за връзка. Skype, Messenger, се запишете в Фейсбука. Точно така. Ще ви пратя покана за приятелство. Ще я приемете и ще се пишем по Messenger. Ясно. Но няма голяма тръпканица да правим. Ще направя моя група, в която можете да влезете. Аз ще ви приема всички. Да. Значи, Време на група. иначе главно ние двамата с Дитко сме главните действащи лица. Да. Хора, това беше всичко от подбуните предизвикателства и от допълнението от влога. Ще се видим в чак в следващият епизод. А до тогава, пазете се. Днес ще има клип на Майнкрафт, който ще бъде в сервера GhostMC. Да, ще се пробваме. Ще го измислим. Ще сложа ще поставя някъде телефона, за да се вижда как играем двамата с Дитко. Да. Също така, линк в описанието за моя компютърен канал. Ozon.bg. Да. В описанието. Също така ще има много линкове в описанието. Ще има линкове за Фейсбука ми и за моя Инстаграм. И да, това беше от нас. Абонете за канала, лайк и Лайк. довиждане! Довиждане. Пазете се!